Заседнали в рая. В главните роли Ванеса Марсил, Синди Пикет и Джеймс Дентъм. Музика Ръс Хауърд III. Оператор Питър Бенисън. Сценарист Трейси Андриин. Режисьор Бърт Киш. Ти отиваш в рая. По работа. Ако не искаш, ще отида аз. Нали няма да прекараш цялото време на конференцията? Позабавлявай се заради мен. Това би било разхищение на служебни средства. Ерин, защо толкова дебела? Има странични материали? В случай, че размислиш, помисли тез, слънце, пясък, възможности. Всичко може да се случи. Страшно ти завиждам. Не дей. Искала си да ме видиш. Клара? Здравей. Да, имам лоши новини. Повярвай ми, не е лично. Чувствам го лично. Разбира се, че не е. Ако зависеш от мен, нямаше да се случи. Знам. Преструктурирането не е лесно. Трудните решения не случайно се наричат така, а за теб ми е най-тежко от всички. Мислех, че ме обучаваш за свой заместник, когато те повишат. И беше така. Само на теб бих поверила този отдел, но сега Лен е шефът и всичко е различно. Не обичам промените. След няколко дни отивам на конференция. Да, в Пуерто-Рико. Там ще изникнат възможности за нова работа. Ще се опитам да ти уредя нещо. Благодаря, Тес. Добре, че беше последната. Кърпичките свършиха. Потвърди обяда с мама. Всеки месец обядвате в един и същи ресторант. Познаваш я, държи на навиците. Ще й се обадя. Казах на Лен, че отиваш, щом приключиш. Благодаря. Ще попиташ ли за... Не, днес няма да искам повишение. Слава богу! И шиасът пак се обади. Искам нов лекар. Нали този е нов? Това е чудесно, но май ме мисли за хипохондрик. Тест, трябва да поговорим за осигуравките. Да, разбира се. Колко дни отпуск ми останаха? Срочите ходим на втори меден месец. Поздравления. Благодаря. Ще ти кажа дните. Бърт, оговори среща с Ерин. Искам да разберем колко трябва да съкратим от бюджета, за да те устройва. Направи го веднага. Благодаря, Тес. Джеф, познай. Какво? Измислих нещо за теб. Какво? Катедра. Сериозно? Благодаря, Тес. Здравей, Лен. Съжалявам. Тес, влизай и сядай. Изморена ли си? Не, току-що говорих с Клара. Как мина? Беше трудно, както винаги. Преструктурирането не е лесно. Това и казах, разбира се. Трудните решения са неизбежни. Да. Затова, несъмнено, за теб ми е най-тежко от всички. Когато поех тази компания от татко, знаех, че трябва да направим промени, за да издигнем Конър над обикновен онлайн търговец. Ние сме много повече. Разгледах отчетите и осъзнах, че някои отдели трябва да се свият, а други да се съкратят напълно. Съкратят? За по-голяма ефективност. Ерин ще работи при мен, а Джеф от счетоводството ще се грижи за дреболии, като заплати, отпуски и така нататък. Да, да, ясно. Не може да има компания без човешки ресурси. Това е невъзможно. Ежедневно, дори ежечасно, изникват проблеми с персонала. Затова всеки месец ще наемаме консултант, който да ги разрешава. Между другото, Тес, може да кандидатстваш за позицията. Прекрасно! Да кандидатствам за позиция в тази компания, в която работи от 15 години? Баща ти ме не е, когато се дипломирах.
Именно за това ще се придвижиш на върха на списъка. Татко винаги се е изказвал ласкаво за теб. Дано разбираш, че няма нищо лично. Това не се случва. Не може да се случва. Наистина се случва. Уволниха ме. Съжалявам, Тес. Бях отличничка, завърших магистратура. Лен не знае какво прави. Какво ще кажа на мама? Hey. Здравей! Трябваше да поръчам без теб. Съжалявам. Бледа си, храниш ли се? Благодаря. На работа се случват много неща и... Като повишението ти? Не. Не. Работиш там цяла вечност. Издигна се от обикновена секретарка. Мамо, асистентка. Асистентка, секретарка, все тая. Сега си шеф на човешки ресурси. Следващата стъпка е вице-президент. Понякога преструктурирането е много сложно. Именно за това опитът ти е изключително важен. Трябва да го изтъкнеш пред Лен. Непременно. Мамо, в тежки времена ти трябва да поемеш командването. Знам го. Когато баща ти ме напусна и ти беше малка, можех да седя, да гледам сериали и да плача, но не го направих. Работех на три места. Отгледах те и не съм искала помощ от никого. Знаеш, че съм права. Мамо. Не, не, не. Извиненията са за неудачници. Ти успяваш. Така съм те възпитала. Мамо. И така? Ето какво ще направиш. Ще се върнеш в офиса и ще направиш каквото е нужно. Трябва да го постигнеш, нали? Трябва да поемеш... Командването. Именно. Ще намериш начин. Винаги успяваш. Тес! Тес! Какво? Какво става? Не отменяй пътуването до Пуерто-Рико. Покрий разходите с тази карта. Чакай. Какво? На почивка ли отиваш? Много по-хубаво. Ще си намеря нова работа. Не, не. Извинете. Извинете, закъснявам. Сега ще я сменя. Виждане. Обувките ми. Това ваше ли? Оставете, не ми трябва. Искам си обувките. Може ли обувките? Не знам къде са. Къде са ми обувките? Дойдох тук, а обувките ги няма. Здравейте! Здравейте! Не вярвахме, че ще успеете. Съжалявам. Благодаря. Чакайте. Нека ви помогна. Не, благодаря. Оставете. Добре.
Благодаря. Извинете, това е моето място. Винаги пътувам до прозореца. Да, моето е. Не искам да заспя върху непознат, затова се подпирам. Аз също, затова избирам до прозореца. Но това е моето място, в случай, че поискам да гледам океана. Сигурен съм. Аз също. Напълно сигурна. Тук пише. А! Да, до прозореца. Видяхте ли? Сега станете. 23-ти ред. Този е 22-ти. Това е вашето място. Съжалявам. Извинете, това е моето място. Съжалявам. Бяха тежки 24 часа. За мен. Дами и господа, ще излетим от международно летище Денвър в посока Сан Хуан, Пуерто Рико. Моля ви да изключите всички електронни устройства, включително телефони. Благодаря. Къде е телефонът ми? Тук някъде е. Трябва да го намеря. Моля ви, седнете. Трябва да потърся телефона си в багажа. Съжалявам, ще ви помоля да седнете. Ще го потърся набързо в багажа си. Готвим се за излитане. Съжалявам. Трябва да го намеря. Съжалявам, госпожо, ще го потърсите после. Много ви благодаря за разбирането. Не се тревожи, скъпа. В наши дни тези неща вече са безопасни. Искаш ли да ти говоря? На мен говоренето ми помага да се успокоя. Ще ти разкажа нещо. Това е първият ми полет. Нервна ли си? Извинете, къде другаде да потърся багажа си? Май споделяме не само влечението си към прозореца. Багажът ви го няма? В Бостън е. Прекрасен град. Дано се забавлява, но ми се щеше да е тук. Ще бъде господин МакКонъл. Благодаря. И вашият багаж е в Бостън. Може да се забавляват заедно. Не, багажът ми трябва преди утре сутринта, защото съм на конференция и искам да си взема костюм. Коя конференция? На Асоциацията по човешки ресурси. И вие ли сте за нея? Не, не нося костюми. Успех! Щом пристигне, ще ви го донесем, госпожице Нелсън. Това е ваучер за 20 долара, ако до тогава ви потрябва нещо. Внимание! Задава се лошо време. Заповядайте. Това ли е всичко? Да, сър. Чудесно. Ей, Денвър, престани да вземаш моето. Аз бях първа. Но аз съм го запазил. Си. Мога да ви уредя друго? Колко ще отнеме? 10-15 минути, късно е. Къде да закарам тази прекрасна двойка? Те не са... Хотел Рай. Заедно. Е, вече са. Благодаря. Картер МакКонъл. Приятно ми е, Тес Нелсън. Приятно ми е, Тес.
Сигурен съм, че багажът ще се появи още утре. Да, но си прав, защото искам това пътуване да мине добре. Хотел Рай? Няма проблем, сигурно вече е оправен. Оправен? Хубавото е, че и двамата сме до прозореца. От мене, нали? Да, вчера от... Хеф? Джеф. Джаксън. Джеф Джаксън. Грешка ли? Грешка е. Трябва ми стая, а заради конференцията всичко е пълно. Сватби на плажа? Не. Нови хоризонти за самотни? Не. Бъдеще за разведени? Не. Не, асоциация по човешки... Да, асамблея за супер човешки растеж, да, помня. Имаме стая на третия етаж. Няма проблем, нали? Правите ремонт? Съжалявам, не обръщайте внимание. Ремонтираме само вечер, за да не безпокоим гостите. Няма страшно, много сме тихи. Няма да усетите абсолютно нищо. Всичко е наред. Нека ви помогна с това, Хариет! Ние... Аз ще ви помогна. Виждам, че не носите много багаж, така че... Ще се оправя. Само... Ми дайте ключа. Добре. Ето го. Добре дошли. В хотел Рай. Ще се справя. Здравейте. Мелиса. Тес, не очаквах да те видя тук. Идвам всяка година. Разбира се, просто радвам се да те видя. И аз теб. Това място е страхотно. Не знаех, че е толкова прекрасно. Пристигнах едва снощи. Тес Нелсън. Трябва да обиколиш плажовете преди бурята. После ще е бъркотия. Задава се буря. Тропическа, не чули? Сеньорита Нелсън от Connor.com. Беше ми приятно. Регистрацията ви е била отменена вчера от Джеф... Джаксън, да. Това е грешка. Впишете ме отново. Залата за конференция е пълна. Все ще се намери едно място. Сан-Хуан е популярно място. Винаги може да се измисли нещо. Решението е ранна регистрация. Имах регистрация, но Джеф Джаксън я отменил. Както и да е, ако ме впишете с тази карта, ще платя двойно. Деде, можех. Тройно? Има едно място. Благодаря. Заповядайте. Всички лекции са запълнени. Прекрасно. Даниел? Госпожице Елърби? Тес Нелсън? Не знам дали ме помните... Connor.com. Именно. Пропуснах лекцията ви, но дали имате минутка, за да поговорим? Нямам. Ето ви визитка. Асистентът ми ще ви насрочи среща. Ето моя. Съжалявам за промените в Connor. Преструктурирането не е лесно. Да. Здравейте, приятели. Не е ли страхотно? Да, страхотно е. Какво правиш тук? Същото като вас. Вече имаш нова работа, браво на теб. Не, нямам. Нима? Прочетох, че Connor търсят консултант човешки ресурси. Вярно ли? Франк, няма нищо, да, вярно е. Кажи някоя добра дума за мен.
Ще се радвам да работя там. Това е нетактично дори за теб. Знам. Няма нищо, ще обядвам с Бил Луис. Бил Луис? Да. Предлага ли работа? Знаете как е. Не е лошо да се провери. Разбира се, страхотно. Да. Страхотно. Леле, никога не пада по гръб. Още кафе? Здравей! Радвам се да те видя. Съжалявам, че не се обадих за потвърждение, но си изгубих телефона по пътя насам. Изглеждаш прекрасно. Благодаря, Тес. Когато чух, че Конър те освобождават, предположих... Да, не ми беше лесно, но се случват такива неща. Бил Луис, здравей! Здравей отново! Привет! Това е лудост. Тримата заедно ли ще обядваме? Дали... Не... Не, няма. Аз просто исках да поздравя Бил. Беше ми приятно, Тес. На мен също. Добре. Добре. Желая ви приятен обяд. Как си? Милиони хора по света нямат питейна вода. Мнозина биха казали, че това не е техен проблем. Нека другите да го решат сами. И е нормално да мислят така. Аз вярвам, че съм закрилник на своите братя и сестри. Когато видите някого в нужда, вие трябва да му помогнете така, както някой друг е помогнал на вас в миналото. Това е личната отговорност да живееш в общност. Велика общност, пълна с всякакви хора. Аз съм тук, за да ви покажа как да осигурим на тези хора помощта, от която се нуждаят. Хайде, Хенри. Ела. Човек не може да открие нови океани, ако няма смелостта да се отдалечи от брега. Покойният ми съпруг обичаше този цитат. Щом ми го кажеше, знаех, че ще поемем на ново приключение. Това е котка. Хенри. На каишка. Обича разходките. Защо ми го цитирахте? Стори ми се, че имате нужда. Каквото и да има, скъпа, не е толкова зле, колкото изглежда. Може би животът ми върви в грешна посока. Посоката е относителна. Както казваше покойният ми съпруг, където и да отиваш, вече си там. Хайде, Хенри! Хенри! Довиждане! Така, както знаете, управителният съвет е след 2 седмици. Доколкото разбрах, в осигуровките на служителите има някои промени. Такова мислене ми харесва. Докъде сме стигнали? Господин Конър, те се грижеше за тези неща. Има ли развитие или не? Джеф Джаксън? Още не. Още не. Не ми е приятно да го чуя. Искам да ви насърча да положите повече усилия. Да, сър. Продължаваме нататък. Реджиналд Грийн е гений на маркетинга и се нуждаем от него, за да преминем на следващото ниво. Защо все още е в Лондон? Хора, това е оперативка. Не монолог. Тес. Вече не работи в компанията. Джеф, помолихте да говори с нея преди да тръгне? Направих го, но тя разполагаше с много информация.
Първият ми управителен съвет е след по-малко две седмици. Трябва да разполагам с тази информация. Разбирам. Нима? Да. Тес беше дясна ръка на баща ви дълго време. Аз съм счетоводител, добър счетоводител, но за две седмици не мога да науча това, което тя е научила за 15 години, сър. Здравей, Денвър. Какво правиш тук? Нали щеше да демонстрираш сила пред останалите костюмари до среднощ? Провалих се. Нима? Провалих се. Как се проваляш на конференция? Не си намерих работа, нямах шанс, а истината е, че... ми трябва работа. Нямаш работа? Естествено, че имах допреди няколко дни, но ме уволниха. Беше изненадващо, тъй като очаквах повишение. Всички мислеха, че ще ме повишат, най-вече майка ми. Тя ме смята за успяла, каквато бях през целия си живот до сега. Но сега съм просто... изгубена? Да. Да, предполагам. Дойдох тук, за да поема командването, както обича да казва майка ми. Щом всичко се обърка, поемаш командването. Майка ми е такава. Може би не трябва. Какво? Да поемаш командването, точно в този момент. Струваш ми се объркана. Говоря объркано. Помисли какво ти се прави, вместо какво очакват да направиш. Вместо това се наслади на слънцето и просто се отпусни. Това правя. Отпускам се. Прав си. Трябва да си купя бански, да се върна тук и да се отпусна. Да забравя напълно изминалата седмица. Би било хубаво. Нали? Да. Да. Благодаря. Хубаво. Вече съм по-добре. Добре. Е, благодаря ти. Картер. Просто Картер. Отпусни се. Здравей! Здравей! Как върви отпускането? Забравих да си намажа краката. Да, определено. Съжалявам. Защо постоянно си навсякъде? Мога да кажа същото за теб. Дойдох за вода, преди да се отправя към стария Сан Хуан. Някога ходила ли си? Не съм. Прибирам се, за да се заключа в килера. Поне имаш план. Именно. Знаеш ли... старият Сан Хуан е много красиво място. Ще хвана следващия полет, преди в живота ми да е настъпило ново бедствие. Успех! Благодаря. Здравейте! Новини за ремонта, който ще зачести заради някои обстоятелства. Спокойно, не се тревожете. Ето график, кога този
Дребен ремонт ще се извършва. Благодаря ви за търпението. А мислех, че няма начин тази седмица да се влуши. Не говори така. Лошо е да предизвикваш съдбата. Ще бъде най-разумно да се махнем от този ужас. Да вървим. Добре. Това е едно от любимите ми места. Толкова много история. Не мога да кажа кое е моето любимо място, тъй като не съм пътувала, за жалост. Защо? Когато бях по-млада, нямах пари, а когато вече имах, просто не ми оставаше време. Вярно, работата. Благодаря. Приятен ден. В миналото са се надбягвали с коне от улица Форталеза чак до тук. Говори се, че един младеж пропуснал завоя и полетял с коня си право от скалата. Докато падал, се помолил на Бог да го спаси и оцелял. Затова построили параклиса, за да ознаменуват чудото, пък и да попречат на други да паднат от скалата. Това са Ескалината де лас Монхас. Стълбите на монахините. Било е манастир. Наъгъла има прекрасно кафене и музиката вероятно се чува оттам, понеже е сабадо. Сабадо? Да. Събота? Да, събота. Ако не бързаше толкова да си тръгваш, през уикенда щеше да се позабавляваш. Все пак се задава буря. Може да ни подмине. Ако ни удари? Или пък не. Но може да ни удари, нали? Има вероятност, но е възможно и да ни подмине. Нали? Явно искаш да си върнеш работата. Обичаш ли я? Дали я обичах? Справях се добре. Носех костюм всеки ден. А, още костюми. Мама постоянно ме учеше, че ако си успял, носиш костюм. Направила си го заради майка си? Може би. Не знам, но определено ми харесваше да съм успяла. Да. Искам тя да се гордее с мен. Ти определено не си костюмар. Не, никак даже. Е? С какво се занимаваш? С много неща. Сега съм доброволец на ЮНЕСКО по проблемите с водата. За това съм тук. Често пътувам. После се отправям към Филипините, щом бурята очуми. Защо го вършиш? Прави ме щастлив. Да знам, че в крайна сметка съм оказал влияние върху нечий живот. Някъде по света. Това ми носи радост. Радост? Да, да. Радост, да. Хайде, ела. Събуй си обувките. Хайде. Хайде, по-смело. Здравейте. Да, точно така. О, да, да. Твърде съм стар за това. Погледни. Сериозно. След това повече не исках да видя чихуахуа.
Беше ми достатъчно. Каква прекрасна гледка! Явно магията на Сан Хуан ви е въздействала. Дори и танцувахме на улицата. Бомба ли беше или салса? Свиреха босоногите бомбардири. Да, разбира се. Познаваш ли ги? Естествено, братовчеди сами. Разбира се. Семейството ни е голямо. Кажете, ако искате да ви организирам нови развлечения. Аз отивам да си лягам. Да, все пак благодаря. Добре. Лека нощ. Благодаря. Ламор, ламор. Истина ли? Зависи от контекста. Да, предполагам. Е, благодаря, че ми показа тези... Бяха наистина шантави движения. Да, личи си, че отдавна съм танцор. Да. Лека нощ. Лека нощ. За Бога. Тес, Тес, събуди се. Отвори. Станала е пожар и трябва да излизаме. Хайде. Да се махаме. Ще се върна за чантата си. Ти върви, ще те намеря. Аз ще разбера какво става. Добре. Луис каза, че е станало късо съединение и има само пушек, но няма ток. И едва ли ще го поправят преди бурята. Какво означава това? Че ще ни настанят другаде, вероятно, само за една нощ. Понеже предизвиках съдбата, нали? Едва ли тя действа така? Явно все още не вярваш, че Вселената е против мен. Дано Вселената има по-важни дела, като наградите Грами или Супербол. Къде е портфейлът ми? Буенос ночес, прекрасни гости. Спокойно. Ще се погрижим за вас и ще бъдете компенсирани. Къде ще отидем сега? Ами, и именно за това съм дошъл, да ви уведомя. Както казах, работим с няколко близки хотели, за да настаним всеки един от вас. Има някои ограничения заради бурята, а полетите са отменени заради урагана. Чакай, какво? Спокойно, не се тревожете, имаме план. Ето списък с гостите, докато всичко се изясни. Раздайте го, моля. Явно ще бъда при госпожа Демюр. Не виждам името си. Аз също. Раздайте, раздайте. Луис? Да. Мен няма. Не е в списъка. Напротив. Естествено, че е в списъка. Тест, тест. Ето, ето тук тест. Пише вариант тест. А, тест, тест, тест. Да, сеньор Тес, направих този списък от архива от преди няколко дни. Когато резервацията ми беше отменена. Да, но не се тревожете. Бездомна съм по време на ураган. Не, не, не сте бездомна, просто без хотел. Думата е където е сърцето. Луис, измисли нещо за госпожица Нелсън. Разбира се, сеньор Картер, непременно. Ще отеме известно време, но ще се справя да... Тес! Тес! Аз ще се погрижа. Раздайте го, моля. Ало? Здравей, мамо. Съжалявам, че е за твоя сметка. В затвора ли си? Какво? Не, не съм в затвора. Отвлечена ли си? Да, мамо, отвлякоха ме на конференцията в Пуерто-Рико. Да, вярно, конференцията. Нужна ми е голяма услуга. Изпрати ми паспорта. В хотела стана пожар, а ми е нужен документ за полета.
Чакай малко, чакай. Пожар ли каза? Да, ще ти разкажа всичко, когато се прибера. Добре. Къде е да го изпратя? До хотел Рай. Напиши «Внимание, Луис». Луис? Добре. Съжалявам, но ще искам и друга услуга. Резервирай ми място за следващия полет към къщи. Конференцията от мене, нали е? Конър, няма ли да се сърдят, ако си тръгнеш по-рано? Вече не работя там. Какво? Уволниха ме. Затова реших да дойда на конференцията сама и да поема командването. Тес, какво си направила? Мамо, не съм се изданила. Преструктурират компанията и позицията ми е съкратена. Това е ужасно. Просто ужасно. Да, наясно съм, мамо. Благодаря. Толкова съм разочарована. Добре, мамо. Благодаря. Здравей. Здрасти. Добрата новина е, че ти намерих подслон. Наистина? Жената с котката на каишка. Точно така. Повечето хора ме наричат Стела. Госпожа Демюр предложи Стела... Предложи да отседнем от тях, докато уредят нещо друго. Не е нещо луксозно, но е по-добре от плажа. Въпреки, че понякога той е божествен. Много ви благодаря, но нямаше... Прекрасно. Едгар би казал, че това е начало на ново приключение. Хайде да тръгваме преди бурята да е връхлетяла. Пристигнахме. Прекрасно място. Влизайте. Ще ви покажа гостната. Разкошна гледка. Ще спиш ето тук. Ураганът? Да, външната му част. Значи ще стане по-лошо. Да, много по-лошо. Банята е там. Кърпите са вътре. Не трябва ли да направим нещо, за да се подготвим по-добре? Има време. Следва кухнята. Ще направя малко чай от лайка. Благодаря за всичко. Тук е невероятно. Чувствам се като у дома, не като в обикновена къща. Благодаря. С Едгар бяхме много щастливи тук. Ще ми се да мисля, че щастието се предава. Какъв е твоят дом? Добър въпрос. Не съм се прибирал отдавна. Може да се каже, че напоследък доста скитам. Да пътуваш е хубаво и важно. Но също така и да има къде да се прибереш. Права си. Явно не съм имал причина да се установя за по-дълго. Що му дойде времето, ще намериш. От Националния кризисен център обявиха, че ураганът Алана е от втора степен с ветрове, достигащи до 150-170 км в час. Ако не стане чудо, Алана ще връхлети Пуерто-Рико по-късно тази вечер. Време за Фрейзър. Обичам Фрейзър. Още говорят за урагана. Да, чух. Няма ли да чуем какво ще кажат? Спокойно, скъпа, няма страшно. Преживяла съм много бури. От опит ще ти кажа, че очакването е много по-страшно от преживяването. Не си ли поне малко притеснена за това? Осъзнавам опасността, но също така знам, че няма смисъл да се тревожа за нещо, което не мога да контролирам. Ако Бог иска урагана да връхлети, той ще връхлети.
ако ще ти олекне, отзад до гаража има някои материали. Умееш ли да използваш това? Чук ли? Не е ядрен реактор. Много градски момичета не умеят да държат чук. Впечатлен ли си? Всъщност да. Нека побързаме преди Алана да е връхлетял. Това ми харесва. Терапевтично е. Ако ти се прииска да копаеш кладенец, заповядай. Носи ли ти радост? Да, определено. Занимавал ли си с друго? Дълги години бях авиодиспетчер. Значи си пътувал много? Де да бях? Можех да отида където поискам, но не го направих. Защо? Бившата ми жена казваше, че живее на автопилот. За това ли е бивша? Наред с други причини, но беше права. Наистина беше така. Но вече не. Не. Животът започва в края на комфортната зона. Става ли ти? Идеално. Благодаря. Аз благодаря на теб и Картер, че заковахте дъските. Чувствам се в безопасност. Заяждаш ме. Да, малко. Първата ми буря тук беше доста изнервяща. Не мога да го отрека. Това ти ли си? Преди много, много време в един далечен град. Ти си филмова звезда. Бях. Сега съм жената с котка на каишка. Съжалявам за това. Харесва ми. Да, като млада наистина бях актриса. Така се запознах с покойния си съпруг. Едгар. Да, беше режисьор на Трудна сделка. Колко време бяхте женени? 48 години, 7 месеца и 2 дни. Боже! Липсва ти. Да. Но скоро ще го видя. Дано не е днес. Трудно ми е да разбера спокойствието ти преди урагана и... Както казах, ако Бог иска бурята да връхлети... Тя ще връхлети. Тя ще връхлети. Няма смисъл да се тревожим. Ела, Тес. Седни. Пий ни си чай. Дойдохте в Пуерто Рико, за да се пенсионирате ли? Може да се каже. Въпреки, че тогава и двамата бяхме около 30-те. Напуснахме Холивуд, след като се оженихме. Зарязахме го като лош навик. Защо? Не искахме да живеем така. Нито да бъдем такива. Отидохме в Холивуд заради любовта ни към киното. Но щом тя се изпари, защо да оставаме? Когато наследих това място от Чичо, решихме да дойдем тук за постоянно. Загърбила си славата. Чак пък слава. Не бях точно Рита Морено. Било е рисковано. По-скоро смело решение. Естествено, не знаехме какво ни очаква тук. Но понякога трябва да се помолиш и да повярваш в нещо по-велико от самия теб. Ако е писано, така и ще стане. Дали вече можем да изпаднем в паника? Щом искаш.
Стела каза, че може да изпаднем в паника, затова да направим нещо... Не, казах, що ми искаш. Знаете ли какво правехме с мъжа ми по време на буря? Танцувахме. Невероятно как музиката може да оправи всичко. Картер? Много си добър. Само да го видиш как танцува бомба. Наистина? Госпожица Шели от танцовото училище. Мама искаше да съм изтънчен. Умна жена. А ти, Тес? За мен нямаше госпожица Шели. Да я видиш как танцува. Тогава нека тя да продължи. Хайде. Не, да, не, не, не. Да, да, хайде. Съжалявам. Точно така. Някога ще обуеш ли обувки? Не знам. Поне ти отива. Нима? Благодаря. Е? Откъде си? Тълса, Оклахома. Я стига. Сериозно? Наистина? Не бих предположила. Живея предимно по хотели, но съм оттам. Значи си бездомник. До някъде е така. Интересното е, че някога си имал работа, заради която не си ходил никъде, а сега имаш друга работа, заради която пътуваш постоянно. Това ме кара да се чудя дали е възможно да си човек на крайностите или по някакъв начин отбягваш живота. Намери се кой да пита. Поне знам как е при мен. Може би не съм намерил причина да се установя. Защо не го направиш? Добре, нека сме наясно, че това не означава да изоставиш всички и всичко. Доколкото знам, живее се само веднъж. Жалко е да правиш нещо, само защото го очакват от теб, или да сбъдваш мечтите на някой друг. Трябва да намериш собствен път. Искам да знаеш, че не е толкова лесно да зарежеш всичко и да промениш целия си живот. Правиш го по-трудно, отколкото е. Просто се запитай дали си щастлива. Ако не си, какво можеш да направиш, за да бъдеш? Не егоистично, нито нарцистично, а просто откровено. Но трябва да намериш себе си. Щом го направиш, ще знаеш. Никога не се бях замисляла дали съм щастлива или не. Питам те сега. Ей! Кой от вас иска хуевос ранчерос? Мили Боже.
Изглежда по-зле, отколкото е. Ще разчистя и ще го поправя за няколко дни. Нали отиваше във Филипините? Това е предимството да си скитник. Ще отида след седмица. Твърде си мил да се скиташ вечно. След силния вятър и проливния дъжд, ураганът Алана най-сетне се отдалечи от бреговете. В новините казаха, че ураганът се отдалечил към океана. Притеснението за нещо предстоящо винаги е много по-лошо от самото преживяване. Започвам да го разбирам. Сега ме извини, но ще отида до съседите, за да видя как са. Няма да се бавя. Може ли да си проверя пощата? Микаса е Сукаса. Вижти. Какво? Нещо интересно? Да, познай. Луис е намерил портфейла ми. Да, ще го изпрати с багажа ни. Имам и 5 писма от Лен Конър. Кой е Лен Конър? Президентът на компанията. Какво иска? Не споменава. Явно запазва интригата. Заинтригувана ли си? Работих дълго там. Но те уволниха. Съкратиха позицията ми. Какво може да иска? Не споменава, естествено, но... Божичко... Какво друго? Майка ми наистина е успяла. Какво е направила? Резервирала ми е билет. За вкъщи. За кога? За до вечера. О. Добре? Да. Когато Картер каза, че ще остане, за да ми помогне с ремонта, реших, че ти също ще останеш. Разбирам. Знай, че винаги си добре дошла тук. Благодаря за всичко. Беше ми много приятно. От години не съм се забавлявала така. И наистина искам да се върнеш. Колкото се може по-скоро. Обещаваш ли? Ще се постарая. Довиждане, Стела. Довиждане. Можех да си поръчам такси. Островът е опустошен от снощния ураган и таксиметровите услуги не са главен приоритет. Виж, трябва да попитам. Толкова ли е важно да разбереш какво иска шефът ти? Да. Ти не би ли искал? Казваш го така, сякаш е нещо лошо. Залагаш на сигурността. Някои хора я обичат, Картер.
Презавери билета си. Остани. Поне още малко. После какво? Ще измислим. Не съм като теб, Картер. Всъщност, много си приличаме. Добре. Тогава има надежда за мен. В крайна сметка. Тес. Иска ми се да останеш. Пази се, Денвър. Добре, ти също, Тълса. Искам да поговорим за връщането ти, липсваш ни, Лен. Тес! Здравей! Изглеждаш прекрасно. Една седмица без теб, само една седмица и... Вътре ли? И те очаква. Добре, да видим. Здравей, Лен! Радвам се, че се отзова толкова бързо. Бях заинтригувана. Пък и цветята помогнаха. Пуерто Рико ти се отразило добре? Не знам, изгубих си телефона и портфейла. После в хотела стана късо и ни върхлетя ураган. Едва ли те интересува, но получих изгаряне на краката и боли ужасно. Сигурно вече знаеш за какво те повиках. Всъщност не. Затова ми обясни, за да не станат недоразумения. Добре тогава. Не осъзнавах... Колко си способна? Трябваше да ме попиташ. Така е. Освен това, не знаех колко допълнително работа вършиш тук. Всеки път, щом попитах за нещо, отговорът винаги беше «Тес се занимаваше» или «Те знаеше». В досието ти не беше отбелязан целият ти принос. Докладвах на баща ти. И той знаеше приноса ми. Взех решението си. Въз основа на досието ти. Не би трябвало. Хората са много повече от това, което пише в досиетата им. И от няколкото разменени думи в редките им разговори. Разбирам го. А сега дори повече от всякога, за това бих искал да поправя стореното миналата седмица. Когато ме уволни? Съкратих позицията ти. Да, вярно. Съжалявам. Знам, че съм с предимство в интервютата за консултант, нали? Нека да се изясним. Не желая да се връщаш на старата си работа. Нима? Искам да станеш заместник-директор корпоративни дела. Не приемай повишението като закъсняло признание за това, което си направила. Аз съм нов тук и ще допускам много грешки, някои от тях големи. Но съм достатъчно умен да се получа от тях. Впечатлена съм. Добре. Защото искам да се върнеш възможно най-скоро. Затова се погрижих това да стане днес. Днес? Така ли? Ще ти покажа нещо. Какво мислиш? Това е всичко, за което съм мечтала. Точно това исках да чуя.
Е, вече знаеш какво предлагаме, но ние ще надминем очакванията ти. Искам да започнеш незабавно, защото до управителния съвет има седмица. Предоставих всичко на Джеф. Едно е да разполагаш с нужната информация, съвсем друго да знаеш какво да правиш. Да. Тес, радвам се, че се върна. Това е страхотно. Здравей. Боях се, че си намерила друга работа. Не, никакъв шанс. Кажи ми, че поне си успяла да разгледаш острова. Да, видях плажа и ураган. Надявах се да се забавляваш. Беше невероятно. Наистина? Да, наистина. Добре, радвам се. Най-сетне получи това, което заслужаваш. Тес? Здравей! Нямаш представа колко се радвам, че си тук. Вече се боях, че Лен ще ме уволни. Заради управителния съвет е подложен на огромен стрес. Добре ли си? Вече да, след като се върна. Това беше най-ужасната седмица в живота ми. Получих тик на окото и май се докарах язва. Моля те, Тес, повече да не те уволняват, нали? Джеф, нека те питам нещо. Щастлив ли си? Какво? Има ли щастие в живота ти? Ами, предполагам. Не знам. Всичко си ми е наред. Ти добре ли си? Да, не съм била по-добре. Ще подържиш ли тези кашони? Добре. Тес! Наред ли е всичко? Направо фантастично. Отбих се да ти кажа, че няма да приема повишението. Не съм сърдита, всичко е наред. Просто имам чувството, че няма да бъда щастлива. Щастлива? Щастлива. Още не си чула заплатата. Тя не ме интересува. Ще те направи щастлива? Съмнявам се. Трябва да направя нещо коренно различно за живота си. Какво? Все още не знам. Не ме разбирай погрешно. Не е заради вас. Благодарна съм на Конър за всичко сторено. Осигурихте ми дом след дипломирането. Просто не искам вече да залагам на сигурността. Съжалявам, не разбирам. Знам. Трябваше да си там. Къде? Насред урагана. Какво? Знаеш ли, да поговорим по работа. Няма да те оставя в нужда. Знам точно кой трябва да ме замени. Здравей. Обещах да ти намеря работа. Не знам какво да кажа. Че започваш от днес ми е достатъчно. Мога? Добре. Отбих се да ти обясня за управителния съвет, но искам да ми направиш още една услуга. Грижи се за Ерин, както аз и както господин Конър се грижеше за мен. Естествено. Може да разчиташ на мен. Затова избрах теб. Тес, не разбирам. Защо не си тук? Трябва да бъда другаде. Здравей! Здравей! Какво правиш тук? Не е време за обяда ни. Просто се отбих да те поздравя.
Влизай. Добре, донесох ти цветя. Цветята умират. Прахосване на пари. Тези са в практична саксия. За теб. Благодаря. За нищо. Парите, които ти дължа. Първо си намери работа. Трябва да внимаваш с финансите си. Мамо, знам какво правя. Ти ме научи. Важно е. Знам. Трябва да разчиташ само на себе си, повярвай ми. Всички знаят историята на живота ти. Татко си е тръгнал, когато съм била малка и ти си ме отгледала сама. Знам как се чувстваш. Мамо, знам. Отдавна тая тази болка, този гняв и разочарование и най-сетне разбрах, че дори не са мои. Естествено, мои са. Винаги са били мои. Е, търсиш ли си работа? Не се бави. Да. Дори отказах една. Моля? Конър ми предложиха повишение, но отказах. Отказала си? Да, не го исках. Не искаш да работиш? Не, не искам да работя, само за да имам някаква работа. Дори не знам какво да кажа. Наистина, не е за вярване. Мамо. Мамо. Ще си взема кратка почивка. От безработицата? Разбирам те. За теб уволнението ми не е нова възможност, но аз го приемам като такова. Всичко в живота ми винаги е било по план. Не твърдя, че има нещо лошо в плановете, но поне веднъж трябва да не мисля, а да видя какво ще намеря или какво ще ме застигне. Но, ако намериш нещо лошо, тогава? Наистина може да е лошо, но ако намеря нещо добро? Не знам, просто самата идея и този начин на мислене ме плашат. Плашат те? Така е. Мамо, мен също ме плашат. Но въпреки това ще опитам и ще видя какво ще стане. Не мога да ти кажа какво да правиш. От кога? Добре, добре, аз съм майка, длъжна съм. Знам. Имаш ли добри истории от Пуерто Рико? Поне една. Наистина? Имам една. Чувствам се ужасно, че се забави, за да ми помогнеш с ремонта. Не дей. Наистина, не дей. Беше ми приятно да се чувствам у дома, дори само за малко. Нали скитниците обичат да пътуват? Така е, обичаме. Хубаво е да помагаш на хората. Най-доброто ми решение. Но старият скитник го обзе повече носталгия, отколкото може да си признае. Проблемът е, че нямам дом. Знаеш какво казват за дома? Там е, където е сърцето. Може да е навсякъде. В Денвър, може би. Чухте ли се? Писа ми, че е стигнала благополучно. Все още няма телефон, но съм сигурна, че ще се обади. Разбира се. Изненадана съм, че я пусна. Чувал съм, че отвличането е престъпление.
Поне положи ли усилия? Помолих я да остане. Помолих я? Наистина. В момента има много неща, които трябва да премисли. Не чакай твърде дълго. Бог предлага възможности. Но от нас зависи да се възползваме. Стела, взех смело решение. О, Боже! Какво? Картер приключи ремонта по-рано. Замина си днес. Сеньор Картер? Сеньор Картер? Сеньор Картер? Съжалявам. Извинете, извинете, извинете. Сеньор Картер. Сеньор Картер. Сеньор Картер. Луис, какво правиш тук? След тази седмица ми трябва почивка. Доливуд. Всички обичат сеньора Партън. Браво, забавлявай се. Вие защо сте тук? Мислех, че сте със сеньора Тес. Отивам във Филипините, евентуално. Извинете, мислех, че сте с нея. Тя се прибра в Денвър. Е, явно се е върнала отново. Тръгна си. Видях я в едно такси и реших, че е с вас. Притежавате неотразима магия. Чакай, видял си Тес? Си. Тук? Си. Видял си я тук днес? Си. Сигурен ли си? Си. Не си я заминала? Беше жива, не си я заминала. Имам предвид, че е тук. Да, да, да. Тук, тук, тук. Видях я да се качва в такси. Видях я, видях я. Беше глупаво. Не, както каза... Било е смело решение. Но свърши зле. Ако позволиш това да е краят. Ще трябва да се съвзема преди следващото смело решение. Здравей, Денвър! Здравей, Тулса! Мислех, че си във Филипините. Мислех, че си на работа. Ей! Ей! Сеньор Отес! Сеньор Картер! Ролите озвучиха артистите Нина Гавазова, Ани Василева, Даниела Сладунова, Николай Николов, Христо Узунов. Преводач Захари Генчев. Тон режисьор Стефан Дучев.
Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.